А как се чувстваш на Жеравна? Освен, че е божествено. Наистина, призовавам всички хора, които никога не са идвали тук на това прекрасно място, да го направят. Веднъж отидеш ли ти, повече никога няма да спреш да ходиш. Защото нашата цел е точно това. Скок във времето, да се върнем, както са били нашите деди, да направим така, да възпитаваме нашите деца по старите традиции, нали, по българските обичаи. Да сме здрави и да има все повече хора, които да обичат българското, да се завръщат в България. Да. И... Имаш ли такива вече твои познати, от които се завръщат от чужбина? Има много познати, които се връщат от Канада, от Италия, връщат се в България. Трябва да създадем по-добра среда тук в България, за да могат хората да остават и да работят тук. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра, където българите идват да празнуват, отдават почит и наследство възкресяват. За Жеравна, за песните и за хората, затъпана хайдутите в гората. За българщина тука се разказва и хубостта на българката се показва. За Жеравна, където българският дух битува, където са традиции и вяра. За Жеравна, където гайдите се чуват, дъхът ти спира и сърцето там остава. Вили, здравей! Здравей, Цвети! Тук сме на Мегдана. Щастие за мен да те видя. Много ме изненада. Ами да, първата, която видях от познатите ми, от близките, си ти, защото сияеш. Да, благодаря. И просто пристигнах, паркирах и веднага влезнах на хората и гледам Вили. Тък му се хванах. Една лидерка в мрежа в маркетинг, на обща дейност сме и просто да си поговорим за тази красива емоция на фестивала Народната носия Жеравна. Да кажеш и ти коя година идваш? Ами идвам, Цвети, за трета поредна година. Това днеска си така говорихме с моето семейство. Колко е прекрасно да идваме все по-често и да не пропускаме нито една година. Ние сме идвали преди 3 години за първи път, после пропуснахме 1-2 години пандемията. Миналата година ни беше втори път и сега идваме за трети път. И наистина не мисля да пропускам от тук натам. Като знам енергията, не само магията на този фестивал, наистина е невероятно. Другото нещо, което така ни свързва с фестивала, аз танцувам. Да, това исках да кажеш от кой ансамбъл си, защото ти си професионалист. По народни танци, хора и народни танци. Моето Либе се казва, не е случайно името. Да. И тук сме заедно, утре имаме участие, ще танцуваме 2 танца с шопски носи. Танците са ни шопски, от шопския край, от нашия край. И наистина ще бъде невероятно. Аз Колко часа? На обяд ще танцуваме утре. Днес съм с тракийска носия. Много си красива, да. С жълтото. Да, утре сме с шопски. Аз съм с дизайнерска на Светла Димитрова. Много много шармантна, много красива. Да, ето тук са ръкавите. Дълга, уникална. Мога да кажа само, че е толкова хубаво да пристигнеш тук и просто се те телепортираш на този фестивал и така. Да се слееш с природата. Да, и природа, и Жеравна, и гора, и народни танци, и всички, които са с народни носи, и бебета. Да. Такъв балсам за душата. Уникален балсам за душата. Гледката наистина и тук, точно това място, гледката Имаме залез разкошен зад нас. Един ореол ни е.
Точно така. И какво за живота можеш да ми кажеш ти, скъпа Вили? И какво да кажа, Цвети? Живота на MLM предприемача наистина е невероятен. И знаеш кое най-много ми харесва? Ето това всичкото, свободата. Да. Защото няма друг бизнес, традиционен или какъвто и да е успешен. Дори преди малко ти разказвах как хората забогатяват милионери, но те не могат да си позволят това време, тази свобода. Да, защото в мрежовия маркетинг, само така ще казваме, мрежовия маркетинг, да, има свобода, но все още е една непозната индустрия за много хора. Все още са скептични, а пък ние сме доказателствата, че можем да живеем свободолюбиво и да постигаме необятно. Вчера моята дъщеря ми казваше за едно семейство, 25 години е в мрежова компания. Хората живеят живота на мечтите си в момента. Имат къща, едно имение с голям двор. Днес са тук пак в Жеравна, апартаменти. Почти нищо не правят, просто имат пасивен доход. Те са едни от първите в компанията, както си те, Цвети, и просто ти си разполагаш своята свобода. Няма значение кой е първи. Ти си била по-късно дойде, но пак стана бронзов като мен. Така. Така че, нали, няма Мисълта значение. ми е, че тук годините работят в наша полза. Защото преди време един мой познат ми казва, вече не ме радва живота, ставам на повече години, какво може да ме зарадва? И аз казвам, напротив, мен ме радват годините. След 5 години аз ще стана още по-успешна, ще имам по-голяма свобода, ще обиколя повече екзотични държави, ще имам много повече от това, което имам в момента. И викам, мен ме радват годините, защото колкото повече години трупам, толкова повече емоции, нови дестинации. Всичко ще виждам ново и различно. И мен това ме радва, защото с годините аз ще бъда още по-успешна, ще виждам още повече неща и ще се зареждам още повече. Абсолютно. И ето това е хубавото нещо в нашата индустрия. Абе, преди ти си се радвала на мен, но сега аз пък толкова ти се радвам на теб. Защото е толкова слънчева, Вили, толкова сияйна, усмихната и... Ама, Цвети, мен живота ми е прекрасен. Наистина хората ме питат как можеш да си се толкова чезарна, така да мислиш позитивно. Аз не се ядосвам за нищо. Аз нямам стрес, аз нямам нерви. Аз не се ядосвам за нищо вече. За разлика от преди, където си работила за работно време. Най-големия плюс. Защото хората в другите бизнеси, те могат да имат пари, но по цял ден са, примерно, ако работят на някаква работа или са с гащеризони, униформи в офис и няма тази свобода. Ето това е разликата и това е хубавото при нас, че ти сам си определяш всичко. Ето днес, знаеш, имаме промоция до края на деня. Докато си пътувах, аз си работех, музика си слушах, спирам, работя, помагам на хората да бъдат по-здрави, помагам им също и с информация, как могат да си подобрят живота. И ние в крайна сметка се запознахме ето в тази наша обща компания. И ти тук се запознаваш също много готини хора. А как се чувстваш на Жеравна? Освен, че е божествено. Наистина, призовавам всички хора, които никога не са идвали тук на това прекрасно място, да го направят само веднъж. Вчера така си говорих с моя приятелка, тя ми казва, никога не съм ходила. И аз си казвам, човек, не дей да ходиш, защото след това ще ме черпиш цял живот. Веднъж отидеш ли ти повече, никога няма да спреш да ходиш. Ами да, много хора гледат снимките и всеки път казват, защо не се организирахме, то е много хубаво. Викам, аз миналата година ви пусках и по-миналата ви пусках, що не се организирате и не си го сложите в календара, защото просто традициите, ето харесва ми, че има семейства, които си водят децата с народни носи. Тук ти си с твоите две пораснали деца, с мъжа ти. С приятелите си, всички с ансамбъла, клуба. Точно така. Много е хубаво. Много е хубаво още, Цвети, че тук енергията се завихря. Виждаш хората, когато се хванат за ръцете, те си предават тази невероятна енергия. Аз само дойдох и те хванах и ти не се обръщаш. И по едно време викам чак, и я се обърни. И това е магия. Това няма къде да го получиш. Народният танц, той също благоприятства за много наши болешки, заболявания. Всеки един танц, всяка една стъпка, не знам дали си чувала, лекува даден наш орган. Да. И затова е толкова ценно. Защото са на различни тактове, нали, хората и различно влияят на всяко хоро, влияе поради Еленино хоро, влияе на мозъка и най-различни. Разкажи още. Елена на мозъка, добре. Ами, вече почти съм забравила. Гралско хоро много добре влияе на нашето тяло.
Пайдушко хоро също, Дайчово хоро. Мгм. Сега не мога да се сетя на кой орган, но има доста добра информация. От колко години ти танцуваш професионално така? От 10 години Цвети, може би. Вау! Да. 10 10 години танцувала съм в други клубове. Благодарна съм. Аз имах 2 леви крака. Не знам дали съм споделяла. Да. Много често хората казват, ама аз не мога, аз съм дърво. С тия 2 леви крака аз имах 2 леви, обаче станаха лев и десен с времето. Така че... Просто си го наумичаш, Точно така. станеш добра. С времето, с репетиции, с постоянство, търпение, нещата се случват. Сега няма... Ето, пример е Вили за вас, че можете да се научите, никога не е късно да започнете народни танци. В вашия квартал, някъде в района, може да си намерите със сигурност, където и да се намирате. Много е Точно хубаво. така. Ти си пример, че сбъдват се мечтите. И аз си през цялото това време за това говоря на хората за сбъдване на мечти. Трябва да пазим българския корен, защото народ без корен Да. никога няма да просъществува. Да. Това е най-ценното. Защото е трагично с дискотеките и цигарите и там ще е подрастващите поколения, което няма ценностна система и в едно нищо така губят едно време. Тук много се радвам, че има много млади семейства и двойки и сияят. Да, и всички с народни носи. Ето това е най-красивото. Най-разкошно е. Добре, много ти благодаря. После ще те снимам как танцуваш. Благодаря, И Цвети. утре също с твоята ансамбъл. Супер. Ще се радвам и утре да се видим, защото наистина много ми харесва твоята компания. Цвети е невероятен човек. Много полезни предавания прави. Да, гледам ти предаванията, гледала съм ти предишни предавания, първите предавания, още тогава са ме не пишеш впечатлили. коментари в YouTube? И ето вече ще знам, че е важно да Имаме ги пиша. канал за живота с Цвети. Може да за канала. Може да оставяте коментари, защото всеки творец Как има се казва нужда канала? за живота с Цвети, както е За предаването. живота с Цвети, да. Цвети има и TikTok канал, още навсякъде се е много разработва. активна. Инстаграм канал. Наистина. Да, там се разработват, но идеята е, че ми се иска зрителите да оставят коментари, защото това ще ме мотивира и ще знам, че някой гледа и че нещо, Добре, ако те е Цвети. докоснало, да го споделиш, нали, кой гост, коя тема. За мен ще бъде много полезно. Да, и последната тема с картините беше много интересна. Я кажи, с Гери? С Гери, да. Уникални картини. Да. Просто в тях се улавя някаква Магия. и не, тя искала нещо да подчертая във всяка една картина. Тя говори картината. Да. Тя е енергиен такъв лечител, художник. Да. Не иска да й казвам шаман, ама е шаман. Но е много Те те добра. грабват картините. Дори да не искаш да прехвърлиш напред, не можеш. Да. Фокусираш се там. И Именно. гледах с голям интерес. Много хубави. Наистина много хубаво предаване стана. Ето, когато решиш да си обзаведеш дома, ще си обзаведеш тези картини. Да. И аз Да имам хубава също. енергия. Да. И ще бъде Защото това специално много за теб. влияе, нали? Да. Това е друга тема, която може да обсъдим. Да, абсолютно зависи какво си сложите на стената и това зарежда, това излъчва. Може да се направи специално за теб, като и кажеш, очаквам картина специално за моят дом, за моята стена, за моята енергия, тя да се свърже с тази енергия и след време да произведе нещо специално за теб. Чудесно. Ето още нещо научих. Иначе носиите ни вкарват много в женската енергия, нали? Да. Много. Да. Просто... Роклите особено. Така, просто даже не мога да водя, искам да ти кажа, защото съм в транса. Така просто в красотата, в аромати, на пушек, на огън, на билки, на традиция. Всичко това е такава магия. То трябва да се изживее, няма как да се разкаже, няма как да се покаже, просто трябва да се изживее, да се усети. Заповядайте и не пропускайте всяка година фестивалът Жеравна, края на август. Извинявам се много, че прекъснах тук софрата и разговора на Елена Андерсън. Така че искам много благодаря за отделеното време. Знам, че суматохата и празникът е голям. Но така да споделите тази година, как ви се струва. За мен ми се струва, че много повече хора има. Да, има много повече. Мисля, че от миналата година едно от 30 до 40% са повече от миналата година. Вау, това е голям успех. Да, наистина
Въпреки че разширихме гората, направихме по-широки улиците или пътеките, така да кажа, по които да се минават, като вити. Хората, където могат да се настанят, където да се забавляват. Направихме дюкяните по-широки, по-разделени, хората да могат спокойно да се разминават, да не се изнервят, когато чакат на опашка, нали, всичко да е нормално, комфортно. Пак ми се стори част на гората, наистина, да. Да, и опашките, и за храна, и за хора, за И за всякъде входи, са. за всичко, За да. всичко много Наистина, големи да. опашки. Но преживяването е уникално. Човек сред толкова много хора са българи, защото тези хора предпочитаха на този ден да останат заедно с нас, да дойдат на това събитие, да се почувстват българи. Точно в пика, когато е на морето, нали? Ни предпочитаха да отидат на Слънчев бряг или на море, или в Гърция, или някъде другаде. Те предпочитаха да се облекат народната носия, да се облекат децата, да дойдат тук при нас, да видят българските култури, да направят един скок във времето, как е било преди 100, 150 до 200 години. Защото нашата цел е точно това. Скок във времето, да се върнем както са били нашите деди, да направим така, да възпитаваме нашите деца по старите традиции, нали, по българските обичаи и просто да разберат нашите деца, че нашите баби, които са най-прости, които са живеели на село и са работили на поляната и са, нали, жънели това, са измислили най-богатия фолклор на България. Смисъл, който няма такъв фолклор никъде в друга държава. Ние имаме най-богатия фолклор с най-неразделени тактове. Абсолютно всичко това ние българите го притежаваме. Ние сме създали азбуката, където над 300 000 човека пишат на нея. Просто ние сме уникален народ. И си мисля, че колкото и да се опитват да напотискат и да бъдем по турско робство и каквото да направят и да намачкат, щом го има това нещо, аз мисля, че България няма да изчезне. Щом ги има тези малки деца тук, бебета, на брат ми бебето на 27 дена и беше на сцената, смисъл, от сега. Първият ми син беше мисля, че на 3 години, когато беше първият фестивал. Вторият ми син беше на 2 месеца и 10 дена, когато беше за първи път на фестивала. Да, просто... Много е вълнуващо, когато виждам семействата с малките си деца и всички с мъничките народни носи. Просто е голямо вълнение. И все пак вашият съпруг преди толкова време, чужденец, нали, е видял тая магия и е подпомогнал. Мен това като история много ме впечатли, когато чух за първи път историята ви. Значи историята тръгна от там, че брат ми си направи една сватба и той каза така: аз не искам никакви подаръци от моите гости, но имам само едно единствено условие и то е хората да дойдат облечени с фолклорни носии или с носия, от която държава са. Нали? Моят мъж беше с шотландска носия, защото той е шотландец, аз бях с българска, нали? Първата ми носия за по-точно как да кажа, първо лична носия. Винаги съм имала, защото аз също съм играла народни танци. Имала съм носи, но не са били мои собствени. Нали? Това ми беше първата собствена носия, която винаги ми стои вече от него ден в гардероба. И така започна абсолютно всичко. И тогава Ян толкова му хареса, толкова се превъзбуди, толкова го усети това нещо и вика: Ицо, слушай, всяка година ще давам по 10 000 евро да насъбираш да се напиваме така с костюми. Просто е така, той просто да. И така започна идеята. Наистина, първия път, когато го намерихме това място на първия събор, брат ми вчера го каза, бяха около 500 души и те влязаха на сила. Едва ли не... Докарани с колите. Да, едва ли не ние ги бихме да влязат, нали, всеки вика: ама ще дойдем, какво ще облека сега? Носия, ма как ще се обличам аз носия? Не. Глупости е да стоя аз на поляната, на чергите. Не. Ще ми се схване гърба, кръста. Не, просто... Докато ги убедите, че те ще се влюбят в това преживяване. Не, защото един път човек дойде ли, преживее ли го, изживее ли го, усети ли са, докосне ли са до магията на българското,
не може да ни повтори. Давам пример с големия син, беше на бригада в Америка. Трябваше да се прибере много след фестивала. Само сега и викам, мамо, откакто се знам, аз присъствам на този фестивал и сега заради една Америка аз няма да присъствам на този фестивал. Не, буквам си билет и се прибирам. И наистина в момента е тук, работи на царевицата, продава кукуруз и бъс и е горд с това. Да, много хубаво, много направо така понастръхнах, като разбрах, нали, че си сменил билета и си е дошъл, за да ни изпуснете тази магия. Всички ние чакаме да дойде другата година, защото преди малко взимаха интервю на един господин, който казва, че повечето хора тук дори с палатки, каравани са седмица по-рано. Да, точно. 3-4 дена чакат и ние преди малко си казахме, хайде да кажем и на Христо Димитров, нали, на Елена, че е добре да почва събитието от четвъртък откриването, а не от петък, ако може. Вижте, ние това събитие го започваме много по-отрано. Ние го започваме почти 40, да не кажа. Ние го започваме от деня, когато свърши фестивала. Да. Още от неделя на обяд, когато минаваме да разплащаме къщите, ние резервираме същите къщи за другата година. Значи още от тогава започваме да работим за следващата година. След това се започват пак организации, мислим как да го разширим, как на хората да им по-комфортно, как да се надминем едва ли не, да всичко да е изпипано до последния детайл. И просто се работи. Една година си е работа. Да, усилено. Добре, има ли начин да почва от четвъртък? То има, но как ще издържат тези хора, които работят зад тезгяха, които са зад всичко това? Да. И просто ще започва по-късно на обяд. Не мога да се мислим, че така е добре. Достатъчно е, да. Петък и събота. Ами, да. Има винаги. В наши сърца винаги има места за всеки. Търсят вече, съжалявам, че така дърпаме от масата. Добре, няма да ви задържам много, но да, големи благодарности искам да изкажа в моето предаване, нали, че... А вие как го изживяхте? Аз когато започнах за живота с Цвети във ваша телевизия, разбрах, че има такъв фестивал и всъщност това беше 2021, беше моят първи път и аз наистина се потопих в една магия, вървя като една самодива и се чувствам божествено с носия и разглеждам тези усмихнати сияйни хора и днеска си казах, не може ли дори на нашите национални празници по всички градове в България да си облечем народните носии? Аз това го правя винаги на 3 март. На 3 март, 24 май, въобще на 3 март аз винаги съм с облечена в носия и като вляза някъде, особено в вила или в коп, всички почват да ме гледат до такова. Значи, момичета, ако искате да бъдете красиви и интересни, облечете една народна носия и влезте някъде. Всички мъже, всичко се обръща да ви изгледа от до. Жени, мъже, всичко ви изгледа, интересно, разглежда. Аз го правя това. Ами, ще ви снимам тогава в този ден и аз ще се облека в Русия и ще поканим мои приятели, ваши приятели. На 3 март. Да го правим. Целта е сега поставяме, че на нашите национални празници да си обличаме народните носии. И не само на 3 март да пускаме знамето, а всеки ден знамето да виси на нашия балкон и да се развява. Това е. Всеки ден да се развява байрака на България. Да. И така за последни думи, каква е надеждата за нашата държава и за българите? Просто аз мисля, че като идваме тук и се веселим, дигаме вибрацията на планетата, на Земята, на България и ставаме по-силни, по-обединени и всичко можем да променим. Това е нашето бъдеще светло. Хора, обичайте се, прощавайте. Не мислете, че вие сте прави. Вие сте прави от ваша гледна точка, другия е прав от негова гледна точка. Затова се усмихвайте, с усмивка прощавайте и Господа е с нас да наблагославя, да благослови България, да благослови всички българи, да имаме този български дух в нас и да го разпространяваме и да захранваме нашите деца със същите обичаи. Това е.
Амин. Амин. Дай Боже. Да. Искам една прегръдка. Наистина. Огромни благодарности на генерален спонсор Юнопарус. 22 години единственият специализиран бранд за бижута от естествени перли. Къде може да откриете магазините на Юнопарус? Мола в София, The Mall и Paradise Center, както и в онлайн магазина yunoparus.com. Запознайте се с новата ми рубрика, препоръчено от Цвети. Здравейте, здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Цвети Тодорова за Живота с Цвети, с поредна серия тук от Смолян. Смолян Адвенчър. Днес ще ви представя Васко, един уникален гид, в който много съм впечатлена от всичките места, които ме заведе с своето атрактивно бъги. Сега започвам да ви го представям и да ви покажа къде може да прекарате своите приключенски дни с вашето семейство, с децата, с вашият любим. Една много атрактивна приключенска атракция, която може да преживеете в Смолян. Така че сега ще ви запозная с Васко. Здравей! Здравейте! Днеска ще представим на зрителите... Днес ще представим на зрителите Червена скала, уникално преживяване. Заповядайте в сърцето на Родопите. Искам само да кажеш няколко думи. Ти от колко години се завърна в България вече? Ами вече 12 години съм тук. Родопите уникално. Чист въздух, хубава храна. От 12 години ти си се завърнал и реши да даваш на своята държава и на своята район, където си от Смолян, приключения. Как се сети въобще да започнеш тази дейност? Ами, любителско, като хоби първо и така. Първо моите приятели имаха така харесване, искаха да ги разхождам и така едно по едно се получиха нещата. Окей, стартираме приключението. Нагоре, за да видим къде чудните местности, гледки на Смолян и района. Здравейте, ние сме от Small Adventures, оффроуд бъгита. Предлагаме всякакъв вид адвенчърс в Родопите. От 12 години се занимаваме с това нещо. Заповядайте в Родопите да подишете чист въздух в местността Смолянски езера. Горе е скалата Червена скала. Тук е долу рекичката, крива река. Имаме много диви животни, мечки, сърни, орли, елени, кошути. Кошути в момента наблюдаваме с 3 малки, диви прасета и куп диви животни. На нашите турове от Small Adventures забелязваме, че много хора не знаят химна на Родопите, дори и родопчани. Заповядайте да чуете химна на Родопите и самата история, истинската история на химна на Родопите. Заповядайте.
пада. Добре. Имам малко камък. Супер е, Васко. Уникално преживяване. Здравейте, намираме се в местността Смолянски езера. Това е един от най-чистите въздухи в Родопа планина. Знаете ли, че китайците запечатат въздухи в някакви си пакети, пекули и ги продават в Китай, в eBay, може да ги видите, 90 паунда струва на пекул и казват 3 пъти, ако дишаш на ден, ще живееш по-дълго. Та започна да водят туристи всеки ден, по 5 пъти на ден по някой път, точно тази местност. Машинките са Polaris RZR 1000 кубика, 110 коня, 4 местни, страшни машини, с коланчета, безопасни, много подходящи за семейства, напълно безопасно. Даваме жилетки, каски, ръкавици, дъждобрани в лошо време, очила. При нас най-възрастните хора са най-възрастният човек е на 73 години, най-малките са на 3 години, 3+. Те си карат, ние водим напред с една машина и те си карат. Жени или мъже предимно идват да шофират? Жени, мъже, деца, децата са с придружители, тинейджери, бащите им са до тях, контролираме ги, нямаме за сега, вече 12 години нямаме происшествия и ги караме на такива приказни места, като Смолянски езера, уникален въздух. С тези машинки работим целогодишно, работим и зимата, на Пампорово сме, местим район, в момента сме на Смолянски езера, заради чистия въздух. Приятното място, приятните гледки, нямаме никакви постройки, бетони и зимата сме на Пампорово, по-близко до снега, до пистите, бродим в над метър сняг, ходим до Рожен. На дългите преходи въртим около Пампорово и на дългите чак до Рожен, 2 часа преходи. И предлагаме цял ден турове от тук до зад Перлик, Гела, Дивия Перлик, връх Орфей, връх Морсалица, чак до Мугла, до Вълчи камък. Здравейте отново, това е короната на Орфей, така му казваме в Родопа планина. Над 350 години дърво, уникално красиво дърво, заповядайте да го видите. Много е як адреналина, просто силно го препоръчвам за разнообразие от скучното ежедневие. Васко, хайде! Хайде, че ми се кара! Идвай! Имаме клиенти в Родопите от целия свят. Радваме се, че посрещаме все добри и хубави клиенти от целия свят. Предимно клиентите ни са от България, връщащи от чужбина. Уникални хора, уникално възпитани. Аз им разказвам за нашите митове, истории в Родопите. Те също имат много интересни истории, които все и така научавам. Много и са интересни историите в Родопите. Една от най-интересните е химна на Родопите. Самата история е много впечатляваща, много интересна. Тръгва от сърцето на Родопите, от село Мугла, една дама, която е имала момченце и турците отиват в село Мугла да го вземат за еничар. Дамата го крие в совата, нещо като пеш, рано сутринта, рано сабахне на родопски и в същия момент турците влизат, разбиват вратата, чуват плачта на детето и го взимат за Турция, за Истанбул. Обаче края на историята ще чуете, когато дойдете при Васко на приключение, защото не искам да издаваме абсолютно всичко. До нови срещи ви казваме. Това беше приключението с нас от Смолян, Смолян Adventures. Чао! Туристите много огладняват след твоите приключения. Какво предлагаш тук? Най-хубавите гозби в района? Пататник, овче мляко, не пропускам качамак с месо. Аз обожавам родопския пататник. Вече огладнях. Айде да ходим. Щастлив си тук? Да, абсолютно. Абсолютно съм щастлив. Пълна свобода. Правиш каквото искаш.
радваш се на малките неща. Тебе не те блазнят очевидно заведенията, шумния град, заведенията, тия неща не са за теб. Определено не е за мен. Аз си обичам планината. От време на време ходя, но бягам далече от Слънчев бряг спрямо. И въобще големите градове не те блазнят, дискотеки, музики, барове, не е твоето. Не. Аз си само на 35 години. Абсолютно. И ти харесва тишината, спокойствието, природата. Да, благодаря. Това е наистина уникално и за поздравление, защото рядко вече има такива младежи, които да се любуват на нашите планини зелени. Абсолютно. От малък съм така и уважавам планината. Да, дори ти ми сподели, че и по Америка и по Мексико не си бил много по нощния живот, ами по-скоро много си работил. Ами да, абсолютно. Работив съм. Да, това е едно много хубаво качество за мъж. Поздравление. Ние от Smollen Adventures молим всички туристи да си събират боклука и да не остават боклуци след тях в гората. На тежко преходими места, понеже трудно се събират. Но то не е нужно ние да събираме боклуците на хората. В крайна сметка всеки човек трябва да пази природата чиста. Това е нашата държава, нашата природа. Това беше за живота с Васко, с Цвети и Васко от Smollen Adventures. До нови срещи! Очакваме ви тук за всички, които търсите приключение. Много ще се изкефите. Ето така, за мен е огромно удоволствие да си нося носията тук на Жеравна. 3 дена, петък, събота и неделя. Просто няма такова усещане, да ви кажа. Феноменално е. Феноменално. Ето още един приятел Илио, който се току-що, ама в 19 часа преди няколко часа е пристигнал от Рилските езера.
И можеш да кажеш какво ми сподели, от каква паневритмия сте правили там, какъв е денят днес? Днешният ден е пълен с много емоции, защото станахме много рано, за да успеем да се качиме горе на Седемте Рилски езера, където посрещахме Божествената нова година. Божествената нова година! Да, Това всички много ми харесва. последователи на Бенисът Доно или Петър Дънов. Да. Днеска имахме тържествена паневритмия и след това обяд по случай Божествената нова година. Вау! И след трябва да братския направим? обяд Да. ние тръгнахме с мой приятел. Да, след малко ще го покажем. Веднага тръгнахме за това великолепно събитие, което е тук в Жеравна, защото знаехме. Аз съм идвал и преди и знаех, че е нещо уникално, много хубаво събитие. И за колко часа дойдохте? И за 3 часа 3 прелетяхме от Седемте Рилски езера до тук. Браво! Добре, аз от Варна за 2 часа и половина, но много е хубаво, че оттам сте взели, нали, цялата тази церемония. Да, взехме енергията оттам и я донесохме тук, но енергията На Жеравна, са... също Жеравна, енергията е енергията феноменална. тук е също Да много... сложите носи, Да, нали? абсолютно, да. И да преживееш. Бехме в 7:30 на хорото вече. Да. Какво трябва да си пожелаем на Божествената нова година? На Божествената нова година трябва да си пожелаем всички да сме здрави, да обичаме България и да я възродиме. И да има, аз мисля, да има любов, споделена любов, семейства, бракове, раждане. Това е най-важно. Най-вече раждаемостта да се увеличава, умножава, утроява в България. Защото иначе как ще бъде нашия народ? Точно така. Така че тук апела на Христо Димитров беше това да има повече сбирки на момци и моми, да точно се така. сплотяват и да създават семейства. Така че да си пожелаем. Какво си пожелахте вие днес на паневритмия? Това си пожелахме, да сме здрави и да има все повече хора, които да обичат българското, да се завръщат в България. Да. И... Имаш ли такива вече твои познати, от които се завръщат от чужбина? Има много познати, които се връщат от Канада, от Италия, връщат се в България. Трябва да създадем по-добра среда тук в България, за да могат хората да остават и да работят тук и да могат да живеят тук, а не да пътуват и да заминават за чужбина. Абсолютно. И аз така мисля. И най-вече се случва, че доста хора си облагородяват земите и къщите и селският туризъм вече така започва да бъде на една по-висока почет. И не само чужденци, че купуват имотите ни, но и българите вече искат да си изтегнат къщите. Жеравна тук е пълна, Котел е пълен, нали, с всички, които са на фестивала, няма място. Палатковата зона е пълна, коли, палатки. Оха! Да, И това е най-голямото хоро тази вечер, което съм виждал. И най-големия огън. И най-големия огън и изобщо енергията е на много високо ниво. Дигаме вибрацията на България. Точно така. Така че това е най-хубавото. Заповядай и ти да споделиш, ако искаш да кажеш. Не, все много пак, може да се каже. Все пак и ти да можеш да кажеш, нали, че представи се. Аз се казвам Стоян. Да, и ти преживя днеска. И бяхме с Елиоан днеска и мисля, че това беше най-лудата идея, която днеска сутринта ми каза да от 7-те Рилски езера да дойдем тук, като знаех аз колко километра е. Но изобщо не съжалявам, беше уникално въобще и на 7-те Рилски езера, това, което усетихме като тръпка и оттам пътуването и тук вече да не говорим. Просто всичко е... Как се почувства Сесия? Още по-истински българин. Уникално. Много ви благодаря. Много се радвам, че ви срещнах, защото тук има над 20 000 човека и в крайна сметка ние се срещаме. И моята теория е, че не че е малък света, а че просто когато вибрираме в една енергия, влизаме от по-големия кръг, по-малки и така се срещаме, защото сме на една чистота, една енергия, на слънчеви усмивки и изведнъж здрасти! И сме тук. Така че хайде на хорото, да ходиме и да играеме. Много ви благодаря. Чакаме ви всички вие да дойдете, ако не сте идвали. Да преживеете най-невероятната емоция. Абсолютно. Поздрави казваме от Жеравна, Народната досия фестивала на Христо Димитров и сестра му, които го организират вече 15 години.
Ето ни автентични българки. Ти си с народна носия. Район Пирин Пирин. Дани Маринова. и дрънкулки от Цвети, специално подбрани. И съответно сега си ги закупихме, тези красиви пендари. И много е уникално преживяването. Трябва да го усетите. Заповядайте 2024 да го преживеете, защото няма по-хубаво усещане да сложиш автентична народна носия, да изкарате от някоя ракоя на баба си, дядо си или да си вземете под наем, да си закупите където желаете и да присъствате, нали? Какво ще кажеш за усещането? Усещането е магическо. Всички, които искат да се чувстват по един много специфичен начин, самодивски, трябва да са тук. Да, уникално е. Да. Ето тук се срещнах току-що и се запознах с този господин, където 20 и колко години живеете в Канада. Малко да си поговориме за усещането на фестивал Жеравна, че ми стана любопитно. Идвате от време на време в България. Да. Как се чувствате във фестивал Жеравна с народната носия? Аз за първи път идвам в този район тук на тази част на България. Да. И в Жеравна за първи път идвам и съм впечатлен, защото има страшно много българи, и които могат да променят живота на България. Така е. Да. А вие вече лека по лека имате ли някакво завръщане към България и корена? Или все още не? Силно сте установен в Канада? И... Не, никъде не съм установен силно. Аз се чувствам добре, където се намирам. Да. И получавам удоволствие. Какво е тук усещането, след като толкова години ви няма? Усещането е страхотно. Родината? Няколко път се насълзявам. Липсва ви това в чужбина? Близките са ми тук. Поканихте ли ги на фестивала също? Не, майка ми е много възрастна, тя не 90 години. Вие с приятели? Да, дойдох да я видя. И с приятели. Добре, но баба Ванга е предсказала, че българите по чужбина ще се връщат, защото има много катаклизми, много кризи и затова все повече започват да си идват към коренчето. Това усещате ли го вие вече? Тази потребност и нужда все по-често да си идват? Аз не вярвам в такива неща, за мен това са измишльотини. Цялата работа е, че трябва да се създаде средна класа в България, за да може да се плащат данъци и държавата да съществува. Но това правителство, което е в момента, те са много фалшиви и така нататък. И единственият начин е частния бизнес и хората, които са родолюбци и обичат България и са финансово добре, да помагат да се създадат бизнеси средна класа, както Дания. България е била селско-стопанска страна. Да се развие селското стопанство с малки стопанства и да се плащат данъци. По този начин държавата ще има социална политика, болници, безплатни и така нататък. И ще се оправят болници. Да, дълга темата, но трябва да стане. Трябва да стане. Вие ще идвате ли да помагате, за да станат по-хубаво? Аз не съм много богат, но имам нормално живея, не се лишавам от нищо. Да, мисля, че откриват огъня долу. Можем да отидем заедно, да изпуснем това хубаво събитие. Предполагам, ще има и коне, дано. Миналата година имаше. Така че да се отправим заедно с вас на големия огън. И ще си продължим разговор. Разбира се, може и утре на свето. Приятно. Така че надявам се по-често да идвате в България разбира се. И да допринасяте с нещо, да се развива тази страна. Аз съм роден тук и... Моля? Аз съм роден тук и се чувствам като вкъщи навсякъде. Да. Имам много приятели и познати. А нещо бизнес искате ли тук пак да почнете или все още не е само на посещение? Да, ще направя нещо. Имам чудесно. Нещо. Значи в една друга серия ще говорим за това.
пропускайте това неописуемо изживяване на Жеравна, на нашия фолклорен фестивал на народната носия. Ако дойдете повече, никога няма да не дойдете на този невероятен фестивал. Вижте колко красиви, млади българи в народни носии има тук, на това магическо място Жеравна. Вижте колко е красиво. Невероятно е. Очакваме ви! Това беше само първа част от цялата магия на фестивала Жеравна 2023. Очаквайте съвсем скоро и втора част. До скоро!